Внимание, шофьори! Waze може да спре да ви показва къде има полицейска проверка и това има правна основа в Европейския съюз. Съдът на Европейския съюз постанови, че при определени условия националните власти могат да поискат от приложения като Waze и Google Maps да ограничат сигналите за полицейски проверки. Причината е, че информацията, която потребителите споделят в реално време, може предварително да предупреждава останалите водачи за провеждаща се полицейска акция. Това не означава, че Waze автоматично е забранен или че всички предупреждения в приложението ще изчезнат. Решението по-скоро дава възможност на отделните държави да поставят подобен тип ограничения, стига да са изпълнени условията. А за България това не означава директна промяна за потребителите на Waze. Но вече съществува възможност подобни сигнали да бъдат ограничавани. А според теб, трябва ли приложения като Waze да показват къде има полицейски проверки? Напиши ни в коментарите и не забравяй да последваш профила на GPS България за още интересни и полезни видеа.